Фофана? Ау, избега ми! Има нещо голямо, брат. Колко вида риба има и за да спечелите. Това е голямо! Това е голямо! Хвана го, хвана го! Здравейте, твичери! Обикаляме Прасешки остров и търсиме локви, които може да спасим риби. Намерихме тук една локва, вижте как е пресъхнала. Сега ще се опитаме да ги изловим, така че не може да ги пуснем в големия канал. И като дойде Дунава, да те оцелеят, защото тук въпрос на броени дни да умрат. Вижте какви миди черни има. Право е мазало, а за стъпките от прасета няма да ви обяснявам. Тук предполагаме, че има доста по-големи риби. Фанали, бе? Тук ли? Фана ли? А, така. Я го гледай тоя. Глед. О, фана, бе. Фана бая, бе. Майко, я. Таранч. Стига, бе, Вито. Ей, костурче ли, бе? Не, таранч. Не, бе, и костур, бе, брат. Имаше и костур, е, го е костура тук, аз го видях. Слънчевка. И слънчак ли, бе? Стига, бе. Ох, май. Как се бъде? И костурче. Оп. Я? Още едно костурче. Още едно. Да, бе, то направо с кепа ги загрева всичките. Я, чакай. Ей, то се е фанал като в мрежа, брат. Я намерете някакво шише тук, букуци да ги слагаме. Още едно костурче. Я намерете едно шише, бе. Да си сипаме вода. Ще ги гребна от тук. Фанах ли, бе? Аз фанах и с ръце. То с ръце ли фанал? Лудница. Аз не дам, фанах някакви, я да видя. Уха! Е, трофей на каракуда. Само намерете едно шише, пичо, че иначе и тия ще умрат, докато ги пуснем. А, тарай, това е умрат. Това тук от две гребване направо избихме риба. Може ли да намериш едно шише някакво, за да го напълним с вода от някъде? Ако имаш чай, аз ще изпия моето. Много малък. Я? Малък съм, чак и това. Е, това ме трябва да се срещам. Да, имаш ли нож, Ники? Кво фана? Избега ли? Това е да не ги изловихме, а? А, я гледай тук какво фанах, бе, едно костурче. Оп, айде една с ръка, ай, избега. Браво, бе, момче, какво фана? Каракуда на ръце. Браконьерстваш. Я, каракуда ли фана? Да. Я, какво е това, още един вид риба. Не е попче това. Не, не е баз, брат. Не е попче. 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 Много е странно, виж няма долната перка за попче, бе, братле. Ешко? Аз си мислих дали не е михалца. Е, това я виж. Това е слънчак. Това е бебе слънчака са такива. Ей, бе. Ники откри нов вид риба. Пишете долу в коментарите каква е тази риба. Аз я взимам, защото е доста странна, я? Да, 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 не рак. А, рача, брат. Ей, то как щипе? Тига, бе, това от един път ли? Е, там е една слънчевка, внимавай да не я настъпиш. Виж ли е долу? Да. Още един вид риба ли хвана? Юрче са, да. Я? Щипорче. Той щипока го слагам в това. Гребни? То за рибяш. Само аз не съм гребен. Я за съм гребен. Съм малко да му ират. Давайте, браконьери. Е, то фана трофен. Стига, бе, брато. Не, не, костурите не е тук, че ще умрат. Кво фана? Със сигурност каракуда е една. Ми, да те умрява. Ааа, гледай кво фана, бе, брате. Ама ние фанахме повече кила риба, бе. Повече риба от штуките. Запълни дупката. Оу, тая хубава е дерната, братле. Да, и от двете страни, брат, тая е драна. Само аз фанах тук. Да, само една штука. За мен ми избавя процета. Гледай ги тия бръмбари, какви са огромни, бе. Още две хора. Май фанахме и штука, хора. Къде е, бе? Окепа, бе, окепа, бе. Ето го. Е, страхотно е човек това. Е, Кисьовски, това може да си го вземе за аквариума. Виж го какво е готино. Е, това за това е уникално. Ще еде кубинките. Да, берете само това, всичко без таранките. Те ще оцелеят. Те ще оцелеят, да. Те ще оцелеят. Щуклето и костурите. Да, щуклето, бутване. Да, каракудите ще оцелеят и те. Да. То даже е тук, мога да им направим геолче на тия, бе. Е, така им сипи им вода с шишета и с царе. Ето ти мини басейн. Ти ловиш ли, бе? Да.
Иво пък лови. Тая вече е трофи штука, човек. Браво, браво. Мисля, че е някакъв вид попче. Пишете в коментарите какъв вид риба е това. И формата му е много странна. Добре, хванали сме две риби, които не знаем какви са. Тие щипат много гадно. Браво, бе, ти ги преби. Колко са тука? 5-6. Той ги преби, бе, братле. Гледай колко са. Колко е едно костурче? Да, и едно бебе костурче. Закръгли ги на 50, брат. Да, това е най-голямата, която сме хващали до момента. Е, първата червеноперка или маздруга? Червеноперчица. Не. Маздружка. Маздруга, брат. Ела, видиш маздруга, братле. Виж колко е интересно. Да, това е маздруга. Виж го като клен и червеноперка. И е ядено, погледни. Обаче, да, обаче тя е само в гьол с костурчето. Да, и виж, устата е отгоре. Виж колко е голяма устата. Прича нещо средно между разпер и тя като чекмедже. Червеноперка. Хванахме не знам колко вида риба. Абе, я преброй колко вида риба има като ти се брои. Той шишето се напълни. Още една штука. Две штуки, хора. Направо безрибихме локвата. Ева, пичо, нещо. Не на един път. Стига, бе. Гледай това какво ги прави, брат. Две наведнъж. Правиме 100 риби и приключваме, хора. Ударете един мощен кален лайк за това видео. Е, какво красиво бебе, штукле. Е, това не е истина, брат. Абе, това как ще го ма? Това е някакъв израз. Ти спрежа ли почина да ги ловиш? 4 вида риби. Нещо мърда в твоето. Какво фана? О, тластачка. Водна богомолка, да. Хвани да те жилне да видим дали ще оцелеш. Хвани да те жилне да видим дали ще оцелеш. Вземи го то. Трико гангстър. Има, фанала си бая. Нещо мърда отзад. Браво, бе, ти си пребил 5 бройки. Ей, това е най-трофейната, брато. Тук имаше нещо голямо. Банали, бе? Да, той е ни ги лови повече с ръце, отколко с такъв. Аз за какво трябваше изкопам дупка 1 метър, брат. Той гледай какво стана. Я, какво фана? Ей, слънчач. Ай, какво си фана? Сигурно не сме хванали и половината риби в това езеро. Езеро в локва. Газ, дай момче, дай. Убери всичко в гьола. Чупи тоя кеп. Браво. Чакай, ще го спраскаш, верно. Виж къде е на ръба с огън. Той е служебен, ама. Слънчак, тук има нещо. О, бейбе, костурче. А сега умиди. О, хруби, ти си изворал дъното. 4 риби. И ти ли? Аз мога сърце. То умре. Бат, колко ги направи ти, бе, брат? А това какво е, бе? Батко, това колко ще има, ядат моите риби. Я? Бебе каракутка. Това е много малка каракутка, хора. Оклей. Да, ето и един оклей. Правим, сцепихме шортите, над 100 риби. Няма, той нищо ги хвана също. Той гледай какво ги прави, брат. Ето я. Хвана ли, бе? Първата. Браво, Кисьовски. Дойде на Дунава да си разбиеш корда на штука и да хванеш каракуда с ръце. Браво, бе. Штук, с ръка, чемпион. Штукле, това е било на косъм, бе, брат. Тая штука, хора, е много късметлийска. Първо е избягала, вижте, за хапката на това нещо, което е охапало. Това е било поне 4-5 кила, бе. Я гледай какво е било, бе, брат. Вижте, тая има късмет живота. Първо е оцеляла от гигантска штука, своя посестрима. След това ние спасихме от локва. Е, това е штука с късмет. Гледай колко риби хванат. Стига, бе, брат! Браво, бе, рекорд! Какво направи? Колко хвана той, бе? С един кеп ли, бе, брат? Да. Тие штуки, да, те ги пусна там, защото ще умрат. Да, хой ги пусни направо. Хой ги пусни штуклетата там, че иначе ще умрат. Каракудите ще издържат доста. Броиш ли ги, бе? Не. В момента той колко хвана? Защото той с един кеп хвана над 10, брат. Да, тук има поне 5-16. Мислиш ли? Е, бела риба в този канал, но що да не? Мога да влезе. Хуба, браво, бе, ти ги преби. Штука ли е? Да. Колко штуки направихме? 5. Тая колко е красива. Е, тая ми е за аквариума в нас и тая ръфната. Тука може и да има нещо голямо в тая локва. Ние да сме ли нали? Така нареченият часовник. Ето го часовник. Е тук. Чакай, котю. Ау, избега ми, има нещо голямо, брат. Има нещо голямо, дето ни избягва. Глед как върти. Его е тук.
ако искате, е тук как има водорасли, да тръгнем заедно е така от всичките и да ги изплашим да, в този край, сеш, да им направим туземска схема. Е, тука, тука, е, виж ги пред тебе къде се наби. Давай, давай, давай. Тука, пичове, сме... Още един вид. Червено перка, обаче нещо и се е случило, братлет. Маздруга. Маздруга, пак е маздруга това. Обаче, е, тука е нещо е килната жестоко, като от харпун. Още една маздруга. Такава риба едва ли сте виждали, защото я има само и единствено на Дунав. Много хора я бъркат с червеноперка, но това не е червеноперка. Вижда се по устата и отгоре. Прилича много на червеноперка и бабушка, обаче си е вид маздруга. Какво хванаме? Рак. О, трофи. Пусни го изрода. Патко, много е злобен. Не мога, над... Хванахме над 10 вида риба, хора. И над... О, та е трофейна, брат. Абе, има големи риби, аз ти казвам. Глед, какво става? Шаран. Как бе? Шаранче ли бе? Шаранче. Хора, хванахме и шаран. Първия шар. Шаран бе, брат. Шаран бе, брат. Шаран бе, брат. Има си и мустаци. Има си и мустачки. Чакайте да му снимаме мустачките. Ето ги мустачките. Тък му си мислиме, че сме ги изловили. Те стават повече и още повече видове. Пишете колко вида риба хванахме в коментарите и един от вас ще спечели малка кутия по избор. Кеви за костур, за штука, за разпер, за каквото пожелаете за това. Колко вида риба хванахме тук в това гиоче, защото и ние не знаем, не сме ги броили и ние се още. Та е ядена. Пичове, тука има нещо огромно. С едно гребване хванахме 4 вида хора. Е, тази шайк, тука има, тука имаш. Още една. Дайте да товарим. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. И ето, 55 стана, мазал, изгубихме им бройката, хора. Абе, тя. Ана лошо. О, котио. Това зариби ми южния с него. С този материал. Батко, аз не мога да дигна кепа, брат. Толкова риба. Хванахме над 6-7 кг риба, общо над 200 риби. Виждате какво става в кепа. Гледайте какво става тук. И още лови. Не може да го дигнем и още хващаме в момента. Отиваме да ги пренесеме всичките риби в големия канал. След няколко месеца ще се дигне нивото, даже може би след месеци. И всичко това отива в Дунав. Успяхме да спасиме шаранчета, червеноперки, маздруги. Общо взето, може би имаше над 10 вида риба. Пишете долу в коментарите колко вида риба има и за да спечелите. Холе! Нещо големо ли бе? Да, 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 да! Брат, дай кепа! Дай кепа, това е голема! Това е голема! Хвана го, хвана го! О, шаран! Шаран! Шаран, ти, точно да ни стига бе! Чакай да ни го изтърваме! Ей, вас си шаран! Дай къв шаран бе! Браво бе, момче! Браво бе, дай къв шаран бе, брат! То на пука, ако ми удари, ще се изкепа, бе. Е, това беше много як завършък. Подарете един лайк и се абонирайте за канала. И идвайте с нас да ровиме в тинят. Ски, ски. Брат. Точно преди да си тръгнаме, успяхме да спасиме много красив шарход. Казах ти, че има голема риба тук, бе. Сигурно има и някаква огромна штука, дед ги яде. Това как не сме го видели до сега. Видели, че поръше водата. Пускаме рибите обратно. Дайте да пуснем първо шараноса. Или е тук е това штукле. Чакай, чакай, само да не... Питърка вода да се види. Акцията е успешна, хора. Останахме без дъх и... Благодарение на тия млади момчета тук успяхме да спасиме може би над 200 риби от локва и ги пуснахме в големия канал. Ако това видео ви е харесало, ударете им палец нагоре и не забравяйте да коментирате. Ай!